Това няма да е скъп телевизионен клип, правен от оператори, режисьори, пиари и прочие. Това е нашето послание на ВМРО. Защо участваме на тези европейски избори? Много е просто. Защото сме български националисти и като такива вярваме и знаем, че трябва да се опитаме да защитим българският национален интерес в Европейския парламент. А българският национален интерес в Европейския парламент е много простичък. Трябва да се защити всеки евроцент, който може да бъде привлечен в България. В българското стопанство, в българското образование и в българското здравеопазване. Трябва да бъде защитен и отбранена българската национална идентичност, българската писменост и култура. Трябва ясно да заявим какво цели България в Европейския съюз. Дали според нас Европейския съюз трябва да бъде федеративна държава или Европа на суверенните отечества. Разбира се, че ние от ВМРО смятаме, че България трябва да защити своето място на достойна, самостоятелна и суверенна държава в Европейския съюз. Ние не приемаме идеята, че Европейския съюз може да бъде съюз на две скорости, в които ние сме просто територия, износител на високо образовани общи работници, износител на сервитьори и на проститутки и вносител на новите европейци от Чад, Судан, Сомалия и прочие. Ние не вярваме и не споделяме мнението на гнилите либерали от жълтите павета, че хората от село Розово били някакви битови фашисти. Напротив, ние твърдим, че всеки, който обижда своя народ, който го презира, който го мрази, е не по-малко и не повече от един много странен хибрид либерален фашист. Ние вярваме, че циганският въпрос трябва и може да бъде поставен в Европейския съюз, защото държавите от Европейския съюз солидарно трябва да поемат своята отговорност в неговото решаване, а не да ни връщат българските цигани и да ни карат да ги интегрираме тук. Ние искаме те да ни покажат как ще ги интегрират по тяхния начин в Франция, в Белгия и в Германия. Ние твърдим, че Турция няма място в Европейския съюз, защото не е европейска държава и защото се командва и управлява от един диктатор, който се намесва в нашите вътрешни работи през двете си партии. Антибългарската противоконституционна етническа партия ДПС и партията на Корман Исмаилов, която е коалиционен партньор на така наречен реформаторски блок, който от своя страна претендира да е десен, но защитава третия пол и гей браковете. Който претендира да се бори за българска независимост, а неговият водач беше известен в целия Европейски съюз с националното предателство по затварянето на 3-4 блок на Еско Зодуй и с прозвището Yes Man. Всички тези неща трябва да бъдат казвани от трибуната на Европейския съюз. Българският националист не е чуждопоклонник. Не е български национализъм да защитаваш руските национални интереси и да вееш руското знаме. Не е български национализъм да си слуга на Вашингтон и да вееш американското знаме. Българският национален интерес има нужда от защита по-български. Затова всеки, който се самоопределя като български националист, може да направи своя избор. Може да избере номер 28 в интегралната бюлетина, номер 2 в преференцията на 25 май 2014 година. Да живее България!